И ми дава така надежда. Надежда ми дава, че действително ние, аз, нали, за себе си отговарям, с моята енергия мога да допренеса за нещо хубаво. Аз винаги съм си го мечтал това нещо, обаче. С моята енергия да допренеса за нещо хубаво. Аз това в Америка, когато бях емигрант, нали, дълги години, и започнах и аз там, кръговрата, разбираш, и станах такова, гониш сметки, живееш на кредит. Какво да правим днеска, да отидем в мола, голямо забавление, дай на кино, окей. Къде да отидеш да си нахраниш духа, окей, да, ще има йога или в манастира или нещо. Обаче няма го сякаш във въздуха, го няма духовно, няма го, бе, не можеш да го пипнеш във въздуха това нещо, бе, не може. И с течение на годините, започва да назрява тази потребност, бе, да се заровиш пак пръстите и да отидеш там, където баба ти, като малка ти е говорила, ти е правила, или дядо ти, или изобщо майка ти, баща ти, или изобщо всичко това, което ти си видял смисъл за първи път. Това е носталгията, развееш смисъл. Носталгията е присъща за всички имигранти. Носталгията. И ти казвам, както сме се върнали в България, аз като се върна в България, започнах да се храня само от нормалното, бе, от това, което хората за тях, това е, например, ако им кажа, тротуара, бе, не върбата, бе, ами слънцето как пада през това, ми гледай тези хора, виж им усмивката, бе, например, някоя продавачка, например, те се засмея съвсем спонтанно, не, hello sir, how are you sir, thank you sir, have a nice day sir, и ти си хочеш да живееш под едни такива фразички всеки ден в Америка, разбираш, няма нищо индивидуално, бе, няма, бе, Джо е като Питър, Питър е като Джейми, Джейми е като Рик, Рик е като Ериси Кой. Всичко е едно и също, едно и също нещо. Идваш в България и се сещаш, братче, как всички хора си имат характер, бе. Характер, бе. Той изглежда така. Другия се смее така. Третия пък пуши е така. Или някакси. Четвъртия говори под някакъв акцент, който е о-о-о. Третия идва с коса такава. Всеки е характер. В България всички са характер, бе. И всеки е известен с някакъв характер, с някаква индивидуалност. Е, това е най-гениалното нещо на Балканите. Сигурно и гръците са така, и в Анадола са така, и в Арабия са така, и в Африка са така, и в Латинска Америка са така. За Япония не съм сигурен, там е малко по-така всичко, так, всеки трябва да е като другия, ама да живееш в страна, където в твоята си страна. Аре, аз го бях китаец, това ще да го говоря и за нали, ще да го говоря сега да правите китайци, например. Такова. Обаче много се радвам, човек, че се отскубнах истински от онзи установен начин да ти се казва какъв да си, да не седиш така на пейката, както трябва, или да правиш това, което ние тук има тенденция да започват да ти се налагат неща. Сега, защото капитализма, глобализацията идва с корпорациите, развиши, и започва тук така вече, нали, древният бизнес се убива, индивидуалността, малко, но никой няма нужда от индивидуалност на един вид. Нали, гледат така да вървят нещата глобално един вид, и сега кой имал, кой какво казал и кой какво чувство за хумор има и как се смее, няма такова значение. Важно е продуктивен ли си, не си ли продуктивен, нали? И това е кофтата на глобализма, на капитализма и на там корпорациите и на глупостите. Искам да стресирам факта, че за себе си говоря, за себе си, нали? Америка е дала пари на много бедни хора по цял свят. Разбираш, ти си семейство, да речем, с 200 лева заплата в Сливен живееш, няма работа, не стига да живееш на квартира, отиваш в печели зелена карта, лотария, отиваш в Чикаго, намираш си работа, жената работи, ти работиш и знаеш, ти се дава къща на изплащане. Изи, съвсем лесно, дава ти се къща на изплащане и ти се озоваваш като бял човек, деца, вика. Кола на изплащане и ти изведнъж се чувстваш материално много добре, много добре. И казваш, не искам и да
чуя за България, не искам да чуя. Но минава време, разбираш, минава време, ти се наяждаш, нали, хладилника е пълен, бе. Хайникен има, паржоли, работиш, хубаво работиш, ама нормално работиш, смисъл, шефът ти не се гаври с теб, правиш хубави пари, стандарта бил висок. Затова цял свят ходи в Америка, защото стандарта бил висок, разбираш. И само те се знаят вече, и тези хора живеят за тези две седмици или три, ако могат да отскубнат през годината, да се върнат в България, да кажат, ох, как искам да отида на Черно море и да усетя, ех, как искам да отида за риба в там някаква река, Марица или нещо, или как искам да отида да усетя пак на българско и родно, ама няма кино и самолет. Дед, викаш, няма безплатен обяд, бе. Едно вземаш, друго нямаш, разбираш? Така че не знам кое е криво и кое е право, бе, врач. Не знам, истински. Аз не мога да... Да. Не мога да кажа, че връщането от Америка в България за мен е ренесанс. То е ренесанс за мен, разбираш ли? Всеки ден съм благодарен за това. Да. Не е лесно да си спомня това, което ми е в главата, планове, работи, нали, за... Но като човек, като емоция, като дух, като такова, просто thank you, God. Знаеш, благодаря на съдбата, на Господа, че това, което си го мислих, всички тези години, дед вика силата на мисълта, с това ставах, с това лягах, бе. И стана, бе. И ние все пак бяхме аз, жена и дете, развиваше смисъл, не е като се аз сам, браче, да си дигна чоколата и е такова. Това е цяла продукция, разбираш. И жената, детето, барабин, барабум. Ами... Целият пакет. И хората, и там имигрантите насмятаха, че сме луди, бе. Имаше няколко приятели, само няколко около мене, за които винаги съм благодарен. Разбираш, лудница, лудница. Обаче вече приоритет. Какво си, що си, за сметка на това пък не знаеш вече кой си, кой съм аз, бе, Стоян. Стоян Роянов, какво съм Роянов? Дядо ми беше. Дядо ми се казва Стоян Роянов. Мето откъде е? Малко Търно, Странджа. Странджа, Малко Търно. Къде съм аз? В Бостон, Масачузетс. Окей. До тебе гледаш магазина Бисмалах Кан от Индия. Hi, how are you? Hi. It's good, it's good. How was everything today? Everything is beautiful. Yeah, okay. Yeah, it's good. Okay, ciao. Yeah, bye. Yeah, cool. Oh, nice curry, chicken curry, beautiful chicken curry. Beautiful chicken curry, okay. Yeah, fuck Bush. Okay, fuck Bush. Yeah, разбираш? Китаец, отидеш на китайски ресторан, ти не можеш да разбираш what the fuck they're talking about, брат. Разбираш? Like, turkey, champion, chicken lo mein. Chicken lo mein, please, нали, смисъл, sauce on the side. Тя се обръща и нещо. Аз викам, че да, добре, окей. И започваш да живееш в един и такъв свят на всеки от някъде, разбираш, всеки е от факин някъде, ти не принадлежиш никъде. И като дойде празник, например, Коледа, например, или... Ай, Коледа вече е то, Коледа вече е относно какво ще купиш на... Когато отидеш в мола, че да не свършат играчките, такова, то вече, нали, до там сме докарали с Коледа, че си бало. Но зависи кой как вече, дали възможно. Но дойде един Велик ден, например, и ти се събираш с твоите сънародници в някаква църква, и сме като факин секта, братче, разбираш? Ние сме като така, те е в секта. И не се чувстваш, това не е по улиците, не е в магазините, не е в това. Тук като си на Велик ден, например, въздуха, бе, всеки, бе, ако ще с термичките миришат от нався. Ти се заобиколен, ти си в течението си. Е така, плуваш заедно с всички около тебе. И това е гениалното да живееш, да направиш главната си квартира, нали, в България. А вече живота така да ти подреди нещата, нали? Да си окей, финансово и... професионално и тако, света да дойде на твоите пръщата. Отиди в Нью-Йорк, чува, отиди, така. Но винаги, за мен това е най-голямата казария, врач. Да си дойдеш там, където действително задет си какъвто си, че си израснал сред всички чичовци, лели, майки, бащи, баби, дядовци, приятели, как си играл за Бога, не? Както растеш, ей, това нещо да те съпътства цял живот, заре. Пак говоря като драго чай, враче, ама... Jesus! Браче, искаш ли да ти кажа къде сме направо? Ако ви кажа 5 часа за половин час, ще се оправим ли или не? Тя стринта му е да си една книжка, където...
А, той вече трябва да е някъде. Ами хубаво, реви сега, знаеш какво да е, за да не... Щом тогава така става деша, защото а, нали, идеята беше, че щяхме да се видим към 5-6 часа. Той като... В колко часа? В колко часа това? Доколко? Така ли? Добре, аре утре, утре! Утре бе, утре бе. Ами утре тогава въпросът е, че щом сега така да не го тъгъдъкваме, развиваш ли това нещо? Да, барабин барабум, ако искаш да се видим в 5 без 15, ама то няма да ни остане време за нищо. Затова дай утре се чуем през деня. Например през деня на кафе. Аре, като се събуди Тони утре да ти звънни и ти да ми звънеш. И да се видим first thing на кафе. First thing на кафе утре. Окей? Добре, айде, благодаря ти. Много, чао.